последната част, знаеш, че преди да придобиеш 359, силата на това място беше форма. Загатнахме в първата част малко. Сега обаче не е така. Въпросът ми е, доволна ли си как се разви сайта и въпросният форум какво го чака? Аз още когато придобих сайта като цяло, лично аз съм на мнението, че ерата на форумите оживява. Но пък все още, нали, покрай Фейсбук, нали, всички твитери и така нататък, но пък от друга страна, във форума си има едни такива готини хейтери, които са си със своя никнейм и те никога няма да отидат да си го пишат от някакъв официален профил. Само заради тях съм го оставила. Като цяло за мен форума в момента не е толкова градивен, но пък форума е една, как да кажа, една арена, в която различни фенове, групички и рапъри си мерят пишките. И аз съм ги оставила да го правят. Но не знам дали ще продължа да го правя, гледна точка на това, че това не е нещо, което само ми трупа хостинг, ти знаеш. Ние постоянно минаваме на нови и на нови, пък няма да плащам сървър, за да го изкарам на отделен. Като цяло в момента мислиме да пуснем обява за блогъри и за хора, които са модератори и които по някакъв начин това би им помогнало да се развиват. Тоест аз съм окей да имам битмейкъри в този форум. Моята идея беше през този форум да могат битмейкърите да стигат до артисти, да си обменят опит, да си помагат. Смисъл такъв, да бъде българската БГ мама. Примерно някакъв казва, ей брато, с нощи препих, какво направя, и те да му кажат, ейди какво си, нали. Точно каквото кажа, те си направиха групи във Фейсбук и се действат там. Да, затова не знам дали ще го оставя, но ще пусна анкета. И нека тогава феновете да кажат, искат ли, не искат ли форум, и ще го реша. Но като цяло времето на форумите умря. Добре, да поговорим малко за нещо, което сериозно се зашумя преди повече от година вече. 359 TV. Какво се случва? 359 TV е на финала и двата пъти, когато тръгнахме със старта, как ти кажа, аз съм малко, може би ще ме се смееш, но аз съм малко суверен човек и не съм лилива много, когато си говоря с астролозите, но правя си някакви проучвания. И миналата година се оказа, че не е най-подходящата за пускане на телевизия. Готови сме, всеки момент ще го направим, но пък ще изместим фокуса от наградите, ако пуснем, нали, телевизията. Аз съм перфекционалист, даже днеска ми дойдоха кашове, заставки и неща. Искам като я пусна да не е с компромис, т.е. аз имам вече клипове, наредена е плейлистата. Има много изненади, защото идеята на нашата телевизия, че ние ще работиме директно с MyBach Music, директно с Rough Rider, ще работиме с лейбъли и ще имаме малко по-ексклузивно съдържание. Смятам, че мисля, че когато се събирахме академията, ти видя как лопат софтуерите и серверите и телевизията трака, така че тя физически съществува. Малко ни трябва, ще я пуснем. Няма проблем с нея. Добре, какво да очакваме от този проект и кои са движещите части на тази машина? Можем ли да издадем някои имена или? Движещите части са, че като цяло аз наистина искам да бъде само хип-хоп телевизия. Въпреки че в момента някои от моите консултанти по проекта ме съветват това да не е така, и аз все още съм разведена, защото има достатъчно формати на българска телевизия с поп, рок и хип-хоп, и за мен, нали, този формат, просто още един такъв, няма да бъде с нищо по-интересен. Движещите формати са това, че ще има много реалити предавания и ще има много рапъри, продуценти и хора, които наистина ще имат шанса да покажат това, което искат да покажат. И на практика, не само на... И на практика, да. И ако рейтингите го покажат, и ако наистина чисто продуктово аз успея да го обезпеча, защото моята идея е наистина аз да продавам, това може да бъде така наистина много добър ексклузивен продукт и ще работиме малко по-тясно с световни компании, които това не мога също да го изнам. Но като цяло ще има интересни неща, дори на теб мисля ти направя предложение. Защото това, че сме медии и по някакъв начин може би сме конкурентни, аз смятам, че това не е така и смятам, че можем, наистина, ако сме си казали, че развиваме сцената, всички заедно да го правим. Дори до година съм готова, независимо, че ще имам телевизия и други телевизии също да дават награда. До година колко вода ще изтече, ще го видим това. Нека да мина сега на 5. А може и да продам 359 за по-добра цена от 700 лева. Всичко е възможно. Добре, кое отчиташ като най-голямото си постижение, що се отнася до BG Rap сцената, и кое като най-голямата ти грешка? Най-голямото ми постижение лично за мен е, че доведох DMX в България, защото опитите за него са от последните 7 години и то на не малки продуцентски и музикални компании. Това беше моето предизвикателство и независимо през трудностите, за които минахме, ние го направихме и той го оцени. Най-голямата ми грешка е да обвързвам хип-хоп наградите със световно име. Защото първо това не ти носи нищо, второ изместваш, в крайна сметка всъщност практиката показва, че хората идват заради българските артисти. И това са българските награди. И защото ако има световен артист, той може да дойде на автор след време да им пее на тях, но не
той да дойде на тяхните награди. Това не беше добър модел, да се колаборират двете неща. Кой и го предложи? Другата, ами то така тръгна покрай Сиско просто и решихме защо пък не всяка година. Всъщност идеята беше само първата година да е така. Много хора, аз ти казах, аз между другото съм много екипен човек. Проблема ми е, че съм много, как да кажа, много често, когато видя, че някой има добра идея и много ми я визуализира, много ми я говори и аз се хващам за нея, всъщност се оказа после, че е лоша. Най-голямата ми грешка е, че допуснах до себе си хора и лица от културата, които са много избустирани в средите, които не съм ги проучвала преди това. Аз съм човек, който говори с истинските имена, не съм подмолна, смятам, че много голяма грешка беше, че допуснах малкия доп да дава много идеи, да се меси в много неща и проекти. Впоследствие разбирам, че той супер много е излагал и моето име и е правил много интриги между артистите. Допускала съм много излишни хора да ми дават съвети, които не са правилните, но пък човек с времето израства. Сега вече влизам в по-плътно в бизнес модела на тази култура. Допреди беше малко хобби и малко неориентирана. Но както казваш ти, нещо се прави, но аз не искам да е просто нещо се прави, искам да става все по-добро. И затова съм много отворена и много екипна да го правя с всички. Добре, а в личен план, кое може да те вбеси и кое те прави истински щастлива? Вбесяваме предателството във всяка една форма и ме вбесява това, когато някой много говори без покритие. В смисъл, това не го толерирам нито пред децата си, нито в родителите си, нито при мъжа си. Аз съм много, много принципен човек и съм човек, който дори когато губи, трябва да губи с достоинство. И може би факта и сред това, което съм преживяла, съм го доказала и просто не обичам хора, които са помяри. А кое те прави истински щастлива? Усмивките на децата ми. Аз съм много богат човек. Не от хип-хоп. Аз съм богата, че имам най-прекрасния мъж, който ме обича. Деца, които се развиват. И ме прави щастлива, че мога да правя това, което си искам. Не зависи от никакви условности. Наставам в толкова часа, защото съм зависима от някой. И каквото правя, го правя с тези две ръце и с ето тази глава. Добре, а имаш ли хоби? А домашен любимец? Ще паднеш за моето хоби. Открих скоро градинарството. И вече 2 години имам градина. И ми е много хубаво, съдя цветя, гъзе се, правя някакви неща, мъжът ми се побърка с мен, защото примерно минава 2 месеца и изведнъж това цвете не ми харесва да е точно там, премесвам го на друго място в градината. Още не съм уравновесила това хоби. Имам домашен любимец, той пак е хип-хоп насочен. Моята котка Джоя с котарака на Лора си направиха бебе Джун и аз имам 2 котки, които са така, а иначе кучето ми умря преди 2 години и всъщност той пък беше любов с Фъргина и Цухазарта, така че в още линии. Обичам всички животни и прибирам всякакви животни. В нашия офис много често има безпризорни гълъби, кучета, птиченца и така нататък. Добре, виж сега нещо ключово към финала. В какъв процент от казаното до тук хората могат да вярват безрезервно? От мен? Под целия разговор. Аз съм много... много прозрачна и истинска, не мога да лъжа, много ми лечи. Така че хората могат да вярват на всичко и могат да го проверят. Много рядко 100%. Казвам... 100%. Много рядко казвам факти, които не са непроверими и много рядко давам цени и оферти, които могат винаги да проверят и да се издънеш заради 5 лева. Да. Така че това е на 100%. Имам една клетва, но не мога да я кажа, много е... кофти. Малко е вулгарно, защото все пак работя с рапъри. Но е 100%. Добре, ами... аз ти благодаря за това включване. Ако нещо не съм те питал, искаш да кажеш, ако искаш да благодариш на някой, да поздравиш, ти си, аз няма да те прекъсвам повече. Благодаря ти още веднъж. Това беше разговор, не беше интервю. Аз също ти благодаря за поканата и най-вече нещо ти благодаря за поканата за това, че през този час и поне докато съм тук, си нямаш на идея какво спокойствие ме лъхна. Или от тези касетки, или от мястото, или просто... Наистина, целият дух на ето страхотно, това. Ти ме заради толкова позитивно, че сега отивам в офиса да одобрявам визии и да нареждам маси. Кой до кого ще седне и кой до кой не трябва да бъде. Нали? Това е един друг шахмат. Супер. Много ме заради. Искам да благодаря на всички артисти. И на тези, които са против, и на тези, които са с мен, да им благодаря, че и с хейта си, и с творчеството си, те развиват тая култура. И да им, благодаря, да им благодаря за това, че в моментите, в които сме имали много тежки събития с наидване на звезди и така нататък, те са били до мен. Благодаря на всички артисти за подкрепата към 359 и им обещавам, че аз ще продължа да бъда същата и да им помагам. Това бяха последните думи на Мария Бонева за днес в Радио на ръба. Чао от нас!